Когато сложиха пред мен алкохола, не съм усетил за половин час, може би, как свалих една бутилка. Аз започнах да повръщам по време на път към нас. Един зад мен ми се подиграваше, започва да се смееше. Когато се прибрах у дома, моята майка видя ме как бях пиян, как се прибирам. И тя се оплаши от тази ситуация, защото по принцип това беше първият път, в който ме видяла пиян. На утрешния ден ставам и започвам да се замислям, че това наистина, което правя, не е добро. На вечерта отново започнахме да пием и да продължаваме купона от снощи. Един приятел, който беше в тази компания, изкара от якито си една цигара. И аз започнах да дръпна един път, два пъти, три пъти от тази трева. След което минаха вече 5-10 минути, се замаях и ми беше много странно. И веднага станах и си тръгнах към нас. Лягам си, обаче не мога да заспя. И в един момент чувам някакъв глас, който ми казва: стани, отиди събуди баща си, защото положението ти е лошо. Тръгнахме към спешното, измериха ми температурата, не беше много висока и лекарят ми даде едно хапче, което ме успокои. Седнах и започна да си мисля: какво правя аз? Какво ме ползва да употребявам тези неща? Има ли смисъл от това, което правя? Един ден, когато бях в училище, дочух едни приятели как разговарят, водят диалог помежду си и ставаше въпрос за тяхната църква. Как общуват там един с друг, слушат проповеди, слушат хубави песни, които се пеят за Бог. И те започнаха да ми разказват част от историята на тяхната църква. И на мен наистина ми хареса много. И реших да посетя един ден тази църква, която посещаваха те. Когато седнах, имах чувството, че това е мястото, където трябва да бъда. Когато започна пастора да проповядва, пастора на нашата църква, т.е. Любен Илиев, когато започна да проповядва, този човек сякаш говореше на мен. Проповедта беше насочена единствено и към моя живот. Сякаш тя разказваше моя живот и част от моя живот. Ставаше въпрос за пороците в живота на човека, за нещата, които пречат на човека да бъдат близо до Бог. Разказваше как Бог обича всеки един човек и как Бог създаде човека по свой образ и подобие. Аз съм Жоро Жокера. Занимавам се с музика от много малко, 13 годишна възраст. Имам 2 албума, които са на пазара. Участвал съм на концерти, участия, фестивали и така нататък. Много се радвам, че сина ми Денис
е поел по пътя на Бога. Аз очаквах по принцип да стане един много добър музикант. Имам двама сина. Един по-големия се казва Сашко, по-малкият се казва Денис. На мен ми беше притеснено, че той тръгна по този път. Просто се зарадвах много, че е решил да се покръсти. Очаквам наистина Бог да го благослови и някой ден ние с моята съпруга да тръгнем по този път, който той е тръгнал. Родителите ми разбраха, че посещавам тази църква. Наистина те видяха промяната в моя живот, как започнах да им помагам повече, да обръщам повече внимание на тях, отколкото на моите приятели, както правих преди. Започнах да им се покорявам. Видяха промяната в моя живот. И те решиха, че наистина това е начинът да следвам Христос. Защото живота ни тогава ще се промени, когато следваме Христос и когато позволим на Исус да ни промени. Аз също вярвам в Господа, но ходя на църква обаче много рядко, защото моят живот е малко по-различен. Работя по кръчмите, заведения и така нататък. И когато разбрах, ние всъщност живяхме в Сандански 4 години и когато се върнахме, той започна да ходи на църква. Аз бях в чужбина, бях в Германия, когато чух, че той се е кръстил. И много се зарадвах, защото знам, че това е най-праведният път да си Божий човек. Господи святи, ние Ти отдаваме цялата слава, която Ти принадлежи. Боже, събрани сме сега тук, за да общуваме с моите братия, за да научим нещо повече за Теб, да научим как да бъдем близо до Тебе, святи Татко. Моля Те да ни благословиш, както сме съставени така. Моля Те, благослови нашите семейства. Моля Те, дай ни мъдрост и любов помежду си, Боже святи. Моля Те сега да дойдеш помежду нас и да ни благословиш, Боже святи. В името на Исус Христос Те моля. И ние всички казваме Амин. Амин. Бъдете благословени, братя. Искам да поговорим върху една тема, която засяга целия свят. Това е една здравна тема. И съм я заглавил порочните навици в човека. Тютюнопушенето, алкохола, сексуалното насилие, блудството, използване на наркотици. Искаме да отворим Библията си на Ефесяни 5 глава, 15 стих. И така, внимавайте добре как постъпвате. Не като глупави, а като мъдри. Като изкупувате благовремието, защото дните са лоши. Защото не бъдете неразумни, а проумявайте каква е Божията воля. И не се опивайте с вино, следствието от което е разврат, но се изпълвайте със Святия Дух. Амин. Тук Бог иска да ни каже, че това не е най-важното в нашия живот. Да се опиваме, да пушим, да употребяваме всякакви наркотици, които вредят на нашето тяло. Аз нямам сила, защото аз съм в плът. Но когато Твоя Святи Дух дойде в мен, Той ще ми помогне да се променя. Той ще ми помогне да се справя с тези неща. Какво причинява сексуалния контакт? То понекога не понекога по принцип ни води до опасност заразяване, както знаем от СПИН, сифилис и други подобни заразявания. Защото тези пороци убиват нашето тяло. Тези пороци ни убиват буквално. А Бог иска да бъдем здрави. Аз съм пътят, истината и живота. Ще ви кажа нещо, приятели. Ако вие търсите друга истина, знайте, че няма да я намерите. Защото истината е само една. И това е Исус Христос. Да следваш истински Исус Христос. Да вървиш пътя, който е Христос. Преди да свършим, искам да се помолиме, братя. Искам да се помолиме. Христос да промени нашия квартал. Христос да промени средата, в която живеем. Христос да промени хората, с които общуваме ежедневно. Едини сме с любов, мирен
това не е просто една църква, която говорят и ти пълнат главата с всекакъв вид неща. Но това е просто една евангелска 50-дна църква.